Здравейте, аз съм Таня и както сте видяли от заглавието, в това видео ще ви покажа как да си приготвите финансие. Това е френски десерт, който прилича на кекче, но е супер вкусно, меко, ароматно. Приготвя се с бадеми и белтъци и аз го комбинирам и с нежен шоколадов крем. Ако ви звучи вкусно, продължавайте да гледате. Отделете белтъците от жълтъците и разбийте белтъците за около минута. Запазете жълтъците за по-късно, тъй като ще ни трябват за крема. След това добавете захарта към белтъците и ги разбийте за още 3 минути, докато захарта се разтопи. През това време разтопете маслото на средна степен, докато покафане и пусне аромата си. Бъркайте го постоянно, за да не загори. Това е желаният цвят. Прецедете го и го оставете на страна за няколко минути, за да изстине. Разбийте бадемите на брашно и ги добавете към белтъчната смес заедно с пресятото брашно, бак пулвера, солта и ванилията. Разбъркайте внимателно по показания начин, за да не спадне обема на белтъците. Както виждате, загребвайте отстрани с шпатулата. След постигането на хомогенна смес добавете маслото. Аз добавих меда към маслото, тъй като беше по-гъст и исках по този начин да се разтопи. След това добавете маслото с меда на 2-3 пъти, като разбърквате внимателно, както показах преди малко. Разпределете сместа в формички. Ако използвате хартиени, ги намажете с масло, за да не залепне сместа след опичане. В оригинал рецептата се пече в правоъгълни форми, но аз нямам такива, затова я пека в форми за мафини. Печете в предварително загрята фурна на 180 градуса за 12 минути. Сега започваме и с крема. За него използвам купата от белтъците. В нея слагам жълтъците, захарта, царевичното нишесте, солта, какаото и ванилията и ги разбивам за 2-3 минути до постигането на гъста хомогенна смес. През това време затоплих млякото до кипене, като го бърках за да не загори и добавих половината от него към яйчената смес, като не спирах да я разбивам, за да не се пресече сместа. След като сместа се хомогенизира, добавих яйчената смес към останалото мляко в тенджерата и бърках с телена бъркалка непрекъснато за 3-4 минути, докато сместа се сгъсти. Котлона ми беше на средна степен и това е желаната консистенция. Добавих черния шоколад към сместа и бърках докато се разтопи. Извадих мъфините от формата и изрязох средата, за да добавя крема вътре. Поръсих спечени бадеми за украса, а останалия крем сложих в чаша, към която добавих изрязаните среди от мъфините и бадеми и стана невероятно вкусен. Съхранявайте десертите в хладилник и това беше от днешното видео. Надявам се комбинацията от пухкав бадемов мъфин с наситен шоколадов крем и хрупкови бадеми да ви хареса също толкова колкото и на мен. Абонирайте се за още вкусни рецепти.